телемониторинговото наблюдение на пациенти е специално изследване на доктор Бойчев, нашият съгражданин, който е и създател на този метод за наблюдение на сърдечната дейност на пациентите и създаване на възможности за превантивна работа. Това е метод, който ние предложихме на оперативната програма да стане част от дейностите по проекта за патронажна грижа, за който кандидатстваме в община Казанлък, тъй като в патронажната грижа имаме пациенти, които са определено подложени на евентуална възможност от заболявания в тази област. Оперативната програма не финансира дейности извън допустимите по насоките и методиката на този проект, поради което ви предлагаме да осигурим това финансиране в рамките на едногодишния проект от бюджета на община Казанлък. Този метод на работа, който доктор Бойчев е създал и който работи успешно, се практикува в много държави и в Европейския съюз и извън него, по негов почин и с неговата технология. Ние искаме като казанлъчани да приложим новостите в тази технология на нашия съгражданин спрямо гражданите на Казанлък, които би било добре да се възползват от неговите знания и умения. Искаме принципно съгласие за финансиране, тъй като и средствата, които трябва да се отделят за тази дейност, не са големи и са по възможностите на бюджета на община Казанлък. Разбира се, с съгласието и с отстъпките, които ще направи и самия доктор Бойчев, така щото дейността да се проведе на тази база и с този финансов ресурс. Бих помолила всички общински съветници да подкрепят проекта, както и услугата, която ни предоставя нашия съгражданин доктор Бойчев.